Пътната сесия аз ще бъда водещ и с първият участник за следобедната ни сесия е госпожа Златина Карова, която ще ни представи презентацията за актуални възможности по Хоризонт 2020 през 2020 година. Заповядайте, госпожо Карова, при условие, че сте онлайн. Чувате ли ме добре? Виждате ли ме? Виждаме ви, добре изглеждате, заповядайте и на добър час. Така. Да, благодаря. Много ви благодаря, че ме поканихте за участие в тази конференция. Частично да се включвам и да чуя малко от нещата, които представихте, но забелязах, че те са много актуални и за мен е истинско удоволствие да мога да се включа с полезна информация за всички участващи. Темата, която аз мога да представя, са актуалните възможности по Хоризонт 2020. Нарекохме го през 2020 година, че тя е към своя край. Хоризонт 2020 като рамкова програма за научни изследвания и иновации продължава с деветото си програма Хоризонт Европа. В Хоризонт Европа възможностите, които очакваме, свързани с темата храни, оценка на рискове и преодоляване на след COVID-19 са много по-големи, така че аз, говорейки за възможностите през 2020 година на Хоризонт 2020, ще засегна и това, което ни очаква, което предстои от януари месец нататък. Аз имам ли възможност да местя слайдовете или вие ще правите това? Ако вие кажете да местиме слайдовете, кажете следващи, ще ги местим. Ако може да... Първият слайд, който съм подготвила и представен пред вас, той е свързан с оценка до сегашното участие на България, защото оценките, които дадохме на българското участие като възможности на нашите научни организации да бъдат активни участници в рамковите програми, до голяма степен се отразява, до голяма степен може да се види на този слайд. Виждате, България вече не е на последното 28-о място. Ние така изкачихме се до 23-то от 28, като по брой участници вече сме на 20-то място от 28 страни. Това означава нарастващ постоянен интерес към рамковите програми. Веднъж, защото те са хоризонтални и се управляват директно от Европейската комисия. Много по-малка административната тежест при тях, но и особеностите на тези програми са, че те очакват от българските участници и организации да имат много добри международни консорциуми. Всъщност участието в рамковата програма е пряко следствие от добрата международна дейност на една научна организация. Темите, по които България се представя най-добре и най-така силно и активно, вие ги не знам доколко добре се вижда при вас. Най-така традиционно България е представена в темата за енергийната ефективност и енергията и много добре се представя в проекти все още, които насърчават капацитета, които са свързани с мерките специално насочени присъединили се по-късно, така наречените widening страни, и там България също добре се представи и там е голямото ни усвояване. Възможностите за финансиране, това е следващия слайд, съм ги изнесла като линкове, защото за вас е много важно да знаете, че има един общ портал, който дава пълна представа за всички отворени конкурси. Има също така национален портал, в който ние качваме постоянно възможностите по отделни обявени конкурси. В момента също има такива, които със срока им е актуален и тече. И имаме един линк с националните контактни лица. Това са колеги от различни министерства по различни направления, които дават информация за отворените конкурси, за спецификите по отделните конкурси, за спецификите при подготовка на проектните предложения.
И също така на този линк може да се открият и членовете на националните комитети. Това са хората, които участват в взимането на решения. По коя мярка, какви средства ще се отпускат. Това, което се случи, свързано с COVID-19, както и във всяка друга програма, че се промени дизайна и след месец повечето средства, които бяха останали по предстоящите конкурси, бяха насочени към един отделен конкурс, който беше свързан с научни изследвания, които да могат да помогнат на Европа да се справи с пандемията, да открие ваксини, да предложи разработки. Ние повторихме на национално този конкурс, като се обявиха едни значително с по-малко средства, но все пак така мащабен конкурс по научни изследвания. И да се искаше не само да се финансират част от изследванията, които се извършват в страната, но и да можем да открием и да се отличат тези научни екипи, които работят по тази тема. Защото изведнъж COVID стана най-актуалната научна тема. И за да няма така преливане и състезание от област в област, в Фонд научни изследвания повтори това, което направи Европейската комисия, и състезанието беше разделено само на такива, които са свързани с природни науки, такива изследвания, които имат социално и обществено значение, и такива, които са много строго специфични, свързани с друг вид науки за Земята, които могат също имат някакъв вид и за примерно физичните науки, които се оказа, че имат също голямо значение и дават интересни отговори и решения, свързани с преодоляването. Ако може следващия слайд. Това, което вие може да... Всички тези слайдове са всъщност това, с което започнах. Това е оценката от нашето участие до момента. Тя е статистическа извадка, която ние правим постоянно на този публичен портал. Тя по-скоро ви подсказва какъв е нашия капацитет. Аз ще се опитам да го обобщя след малко в няколко изречения, така че може следващия слайд да видите. Да скочим. Такова програма. Това също може да скочите. Тук отново се вижда къде е по тематичните направления. Така, при основните предизвикателства, тук бих искала да се спра, защото за всички вас като участници, бъдещи бенефициенти по тази програма, по тази и последващата рамкова програма, много важно ние, това, което ни се повтаря постоянно, да напишем нашата домашна работа. Домашната ни работа е свързана с силен ангажимент на публичния сектор, който да гради такава научно-изследователска система, която да може да включва и да подпомага взаимно допълване, взаимни разработки, синергия между публичния и частния сектор. Дълги години ние се жалвахме за много ниското финансиране от страна на публичния сектор по темата за науката и иновациите, но това се промени с последните 3 години, тъй като благодарение на националните програми, които разработиха, една от които е Храни, и с водеща, така бих казала, локален център в Пловдив, водещ е Аграрния университет, Университета за хранителни технологии. Има колеги, включени от всички почти висши училища, които имат доста допир, свързан с оценка на храни, на рискове. Тази програма ни е една от най-големите гордости и постижения, защото тя със своето съществуване от 2 години е постигнала вече доста добри резултати. Това, което очакваме на финала на научните програми, е именно те от национални научни програми да прераснат в проектни предложения. И именно за тях е много важно да се огледат къде са възможностите. Като основно предизвикателство сме извели централизацията. Това, че всъщност ние като министерство финансираме научните организации, правим дизайна, избираме какво ще се финансира, гледаме да удовлетворим всички научни области, затова и националните ни програми са много тематични. Не смееме да все още да направим чисто фокусиране и да кажем, както по време на нашето председателство, ние заявихме, че една от националните теми с научните изследвания ще бъде храни. Организирахме като знакова конференция в Пловдив конференцията за храни 2020. Поканихме на нея всички заинтересовани участници. И тя се превърна в наше знаме и така бяхме запомнени. Така беше запомнено българското
председателство. Сега обаче, след като то приключи, трудно успяваме да фокусираме и да изберем, да кажем само темата, тази тема ще бъде водеща, само по нея ще търсим финансиране и това стана сила, се предизвика това фокусиране след обявяването на пандемията с COVID-19, което изкуствено предизвика една промяна и в финансирането, и в този ангажимент между частен и публичен сектор, и по отношение на координацията, и по отношение на интеграцията, и по отношение, както казах вече, и на финансирането. Всъщност това, което беше много важно за Министерството на икономиката и за Министерството на образованието е да видят дали можем да съберем сили и да отличим, да излъчим къде е нашия научен потенциал, по кои теми се работи във всяка една научна организация или висше училище, кои са тези колеги, изследователи, които могат да с разработки именно по тази тема, защото това беше търсенето. Всъщност Европа искаше от нас да покажем мускули, капацитет, къде работим, в кое сме силни. Аз много се радвам, че малко след мен презентация пред вас ще изнесе доцент Андрей Чорбанов, защото той е един от водещите български изследователи, когато ние отличихме, препоръчахме на експерти, народни партньори, когато ни питаха от комисията, дори опит имаше от китайска страна да се свържат с част от тези екипи. Друг наш водещ, доцент Андрей Чорбанов е на България в програмния комитет, свързан с биоразнообразие и храни. Друг представител там е професор Ангел Ангелов от УХТ, който предполагаме участник също в конференцията. Това са знакови имена за нас с партньори, с които работим дългогодишно и на които много разчитаме, както по отношение участието на български научни организации в рамковите програми, защото те са хора, които познават много добре и в детайли процеса по кандидатстване, процеса по оценяване, процеса по изпълнение на проекти, но те следят в момента и пулса на европейската политика и могат да бъдат много полезни, като дават насоки, кои са онези направления, кои са онези научни идеи, които Европа търси, за да финансира. Сега може би е времето да кажа, че и следващата рамкова програма, за нея в този фокус, говорих, че ни липсва, вече е доста по-избистрен, тъй като тя, рамкова програма Хоризонт Европа, направи своя дизайн под форма, открои няколко мисии на Европейската комисия и на европейската политика за научни изследвания и иновациите. И една от тези мисии е свързана именно с биоразнообразие, храни, контрол върху храни и това ще бъде един от основните на финансиране. За участие в мисиите обаче ще се търсят вече организации, които имат проекти по предходните рамкови програми. Организации, които са добре познати или които могат да бъдат препоръчани. Там конкурсното начало ще отстъпи на централизиран подбор. И затова в тези курси, които бяха насочени за преодоляване на COVID-кризата, беше важно кои български организации ще се демонстрират като потенциал, ще покажат свой капацитет, ще предложат проекти, защото това ги прави отличими. Както преди казвахме, че е най-важно да бъде една научна организация да се включи в добър международен консорциум и това да даде преднина, това да даде така по-добро хобби. Сега казваме, че е много важно една научна организация да е записала в своят профил темите, актуалните теми за Европа, че работи по тях и да демонстрира статии с висок импакт фактор, да демонстрира често подавани проектни предложения, да демонстрира привлечени средства от национални бюджети. Това също е много важно. И това са тези малки камъчета на успешния проект, на успешното участие, ако мога така да кажа. Ако може следващ слайд да минете. Така, аз говорих вече за националните научни програми, като тук на една карта сме направили техния териториален, да видите как са разположени в страната, да демонстрирам, че не сме забравили, че наука се прави не само в столицата и че наука ни разчитаме за научния потенциал на всяка една наука
финансация. Тук са научните програми, националните научни програми с техните средства. Сега, каква ще бъде съдбата на националните научни програми? Е един труден за момента въпрос, защото, както знаете, от януари месец ще започне да функционира Държавната агенция за научни изследвания и иновации към Министерския съвет, която обединява голяма част от финансирането на Министерството на образованието и науката до момента извършваше с това, което извършваше Националния иновационен фонд през Министерството на икономиката. Взема се ресурс от двете оперативни програми, от иновации, конкурентоспособност и оперативна програма Образование и наука за интелигентен растеж. И ще има нови схеми и нов начин на подпомагане. Това, което ние сме предлагали и мисля, че агенцията възприема като подход, е да се следва именно дизайна и рамката на новата рамкова програма Хоризонт Европа. И това, което тя планира и прави като дизайн за финансиране, ние да имаме такъв национален отговор, агенцията да даде такъв национален инструментариум, който да точно в тези области, колкото се повече български участници. Така че всички вие, които се вълнувате от темата, свързана с храни, ще бъдете припознати като партньори, с вас ще има нарочни срещи, ще се търсят може би някакви съвместни обучения, как да кажа, информационни дни, с които вие да се чувствате подкрепени за по-успешно участие в следващата рамкова програма и вашето припознаване като българския капацитет, българските така знакови участници. Може ли следващ слайд? Да, за тези възможности, вече казах, просто това са линки, как се кандидатства за Хоризонт 2020. Намерете подходяща покана, като следите на тези линкове отворените конкурси. В момента има 2 отворени курса. Намерете партньори по проекта или кандидат като индивид, защото има много често отворени процедури, които са за индивидуални изследователи. Такива са примерно Мария Складовска, такива са по ERC, грантовете. Създайте си акаунт в портала. Това е първата и най-важна задача. Вие там да направите един вид профил на вашата организация. Като в този профил е много важно да опишете научните теми, капацитета си, учените, с които работите и международните си партньорства. И разбира се, да подавате своето проектно предложение. Митове е това, че се изисква голяма сложност в разработката на тези проектни предложения. Напротив, значително по-облегчени като кандидатстване от редица български курси, дори може би по-лесни са от тези, които нашите оперативни програми обявяват като конкурси, но много се държи от точките за оценки и критериите са по 5 точки. Много се държи, най-много така тежест имат да се доказва, че се прави наука, която е отлична наука. С върхови постижения. Т.е. търси се една висота на научното изследване, едно припознаване на това научно изследване не само в нашата си къщичка, ами в целия европейски дом. Темата трябва да е обхваната така, че тя да е интересна и за изследователи от чужди университети, от чужди екипи, т.е. европейски, за да може да обобщи и около себе си да изгради наистина един европейски приложен резултат. Тъй като все повече на европейското научно-изследователско пространство търси приложност на резултатите, знания, които да раждат приложимост. И също това важи с много голяма степен в конкурсите, които са свързани с COVID-19. Следващ слайд, ако може. Да, сайта на комисията, много ясно на тези линкове, които ви показват, е описана цялата процедура. Първа стъпка, втора стъпка, какво се прави. Да, изисква се добро владеене на английски. Разбира се, невъзможност за всеки един, който би искал да се ориентира в процеса по кандидатстване, ползвайки тези източници, да види каква е процедурата за кандидатстване. Следващ слайд, ако обичате. Така, Хоризонт Европа накратко. Както казах, тя е нашата голяма надежда и вече фокуса и очите ни са обърнати към основен инструмент за реализация и по-нататъчна интеграция на европейското научно-изследователско пространство с пакет от близо 100 милиарда евро за инвестиции.
три основни стълба: укрепване на научната и технологична база на Европейския съюз, повишаване на иновационния капацитет, конкурентоспособността и работните места в Европейския съюз и отговаряне на приоритетите на гражданите и укрепване на социално-икономическия модел и ценности. Отделени са пари и за Европейския фонд за отбрана, както и за Евратом, и за такива по-специфични. Но това беше рамката, която сме договаряли по време на съветите. Тази рамка виждаме, че се променя спрямо актуалностите на деня и COVID е една от тези актуалности. Така че предполагаме, че следващата година отново ще продължат и най-много средства през следващата година ще бъдат отделени за конкурси, свързани с COVID. Следващ слайд. Така. От предизвикателства към целите на рамковата програма, това, което бих искала накрая да кажа, да насърча вашето участие. Аз лично съм голям оптимист, че именно темата с храните, като поставена като акцент на европейската научно-изследователска политика, да ще даде много възможности за вас да бъдете активни и успешни участници в рамковата програма. Това, което може би е наш ангажимент, всъщност има и други възможности това пряко да кандидатствате. В България вече има по темата храни изграден много добър хъб към Европейски институции и технологии, пак по темата храни. Там също се финансират много по-малки, или с по-различен тип проекти, но отново свързани с вашата дейност. Това, което бих така предложила на края на моите презентации, като едно от заключенията на конференцията е веднага, щом се структурира бъдещата агенция, да се проведе, да се организира един информационен ден, който действително да обучи, да помогне бъдещите желаещи да участват в програмата научни организации за по-доброто им представяне при актуалните вече конкурси на рамкова програма Хоризонт Европа. И бива да чакаме дълго за това. Януари-февруари биха били едно подходящо време. Надявам се с кратката презентация да съм провокирала интереса към този тип финансиране. Това е мащабно финансиране, много улекотено от към изпълнение, с много възможности. То е отворено както към публични институции, агенции, второстепенни разпоредители, министерства, така и към всички изследователи и техните екипи, които се занимават с научни изследвания в тази тема и по всяка друга научна тема. България как още много да доказва слъкъпа, но участието ни от последните години дава извода, че това никак не е невъзможно и че ние трябва да имаме самочувствие и можем да се справяме с успешно кандидатстване по тези програми. Благодаря ви и ви желая успех на конференцията. Благодаря. И ако ми позволите, мога ли да задам въпрос? Да, разбира се. При незавършена реформа на нашето висше образование, където висшите учебни заведения трябва да станат центрове за правене и ковене на науката, както е в европейските държави, и тази разпокъсаност на науката в момента, едни са към БАН, други са към частни институти, ведомствени институти и във вузовете, където науката е много слаба все още. Как вие виждате така мощна българска наука и научна мисъл да навлезе в тази нова програма Хоризонт Европа, че и 100 милиарда евро да ги усвоиме? Това трябва да се извърши една много къртовска работа, според мене, още със създаването на въпросната държавна агенция, да не стане някоя бюрократична нова агенция. Какво ще стане с фонд научни изследвания? Той трябва да влезе и той вътре. Ами, не знам. Първо за фонд научни изследвания не знам все още дали ще бъде част от агенцията, защото агенцията е насочена предимно към приложна наука. Фонда е сертифициран да финансира фундаментални научни изследвания. Тоест, това е един от въпрос, на който аз не мога да отговоря. Надявам се също, аз съм от така че фонда трябва да бъде част от агенцията и че всички инструменти трябва да са обединени там.
колкото различната разпокъсаност и различния статут на нашите научни организации е проблем национален, той не е проблем за програмата. Програмата финансира както частни, така и публични, и без да се интересуват те дали са към висше училище, дали са към научен институт, дали са частна структура. Ама Така че проблем на това е научните наш организации, госпожо Карова, не на самата програма, на нейните финанси, а на самите научни институти. Те не се познават и не знаят кой какво прави. Съседният институт може да работи същата работа. Така е, но това е защото не работиме. И това са наши си проблеми, които ги решаваме от дълги години. Както виждате, трудно ги решаваме, защото работим постоянно като конкуренти, а не като партньори. Или чакаме отвън някой да ни обедини. Няма Министерство на образованието да обедини. Много казахте. Те работят като конкуренти, ние се конкурираме на наша територия, а пък ще излеземе с обща наука за Европа да кандидатстват за големи, грандиозни пари. Това трябва много хубаво да се обмисли и трябва да се решат тия проблеми още при структурирането и на Държавната агенция, за да има ясно изразена правилна политика по въпроса за усвояването на тези пари. В крайна края тези пари няма да се усвояват, за да се асимилират, те трябва да подпомогнат българската наука и трябва да бъдат използвани и за тази цел, за консолидиране на българската научна мисъл. Защото нашия народ е талантлив, ние не страдаме от липса на хора, които не могат да мислят. Но лошото е, че те мислят в различни посоки. Хубаво. Други въпроси има ли някакви? Въпроси от форума? Ако няма, по-късно може да се включите. Имаме чат, нали? Да, има. В чата може да зададете въпроси. Благодаря ви. Добре. Благодаря ви още веднъж за много така навременното информиране за бъдещите програми и финансиране по новата програма Хоризонт Европа, която е важна за нас, защото ние вече Хоризонт 20 тя завърши.